ви майки, вие ще си посрещате децата. Искам обаче много специално, в този момент, майките, след малко ще си захраните децата, искам да си позволя в този момент отново под аплодисменти да поканим и татковците, татко Илия, татко Жанко, силни аплодисменти за тях! Скъпо младо семейство, родителите трябва да са плътно тук до вас и в този прекрасен момент, за да може да си ви посрещнат както подобава по старо български обичаи и традиции. Скъпи майки, на вас ви се пада честта и удоволствието да си посрещате децата, както подобава с хляб, мед и сол. Но преди това искам да се обърна към Марта и Георги. Скъпо младо семейство, пожелавам ви да бъдете живи и здрави, да бъдете много-много щастливи и нека да се обичате все повече и все повече. И с всеки изминал ден, нека вашата любов да бъде по-силна. Бъдете благословени, честит празник, за нас е огромно удоволствие и чест, че сме заедно с вас във вашия сватба ден. Честит празник за вас специално. От името на целия екип, който ще работи за вас и вашето добро настроение, от името на нашите любезни домакини, сега ще си ви посрещаме както подобава. Искам първо да поканя свекървата, мама Силвия, да заповяда отпред и да очупи първото парченце от тази хубава погача, да го потопи в мед и тя да прецени за кого ще бъде това парченце с мед. Маме, ти преценяваш за кого ще бъде парченцето? For me. Много-много мед. Дали за булката, дали за младоженеца, ще видим сега. Разбира се, за най-прекрасната булка. Аплодисменти. Сега и за младоженеца мед. Да им осладим семейния живот. Дами и господа, за Георги. Маме, по едно парченце на кума и комата, ако може да им осладим кумството. Нека бъдат малки парченцата, по-късно ще вечеряме. Първото за комата, много мед за комата. И вашите аплодисменти, скъпи приятели, за най-сладката кума. На кума малко повече. Да му е сладка ракийката. Дами и господа, за най-сладкия кум, честит празник и на него. Благодаря в този момент на свекървата. Искам да поканя и най-прекрасната тъща, дами и господа. На нея се пада тежката и трудна, но много важна задача да захрани младото семейство с по едно парченце сол. Защото, скъпо младо семейство, в живота има и сладки, но от време на време има и солени моменти, за което нашата прекрасна невероятна тъща ще ви пожелая малко да са вашите моменти във вашия живот да бъдат солени. Така че, маме, първото парченце за булката, малко сучица и отново ще помоля малки парченца. На младоженеца повечко слово му служи, той отнесе глава на семейство, той ще поема солените моменти, ние ще му пожелаваме те да са малко, но ги има от време на време. Дами и господа, силни аплодисменти! На кума и комата няма да даваме сол. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, скъпи приятели, захранихме младоженци и кумове. Но дойде една много-много важна част за младото семейство. Дойде време те да захранят своите прекрасни майки. Първо се пада удоволствието на булката да захрани своята свекърва. Марта, едно хубаво голямо парченце за свекървата, според зависи колко е приказлива. Потопи го в мед, за да може. Само да ти споменава името мед да и капа от устата. Аз съм убеден, че това се случва и сега, но много мед за свекървата. Силни аплодисменти, дами и господа! Благодарим на булката. Сега ще поканим младоженеца Георги. Едно парченце. За твоята прекрасна тъща, потопи го в мед, целият мед в чериката. Да не е зет като мед, ама да не е до обед, дай цялата купичка за всеки случай. Силни аплодисменти, дами и господа, и за тъщата. Благодаря на колегите с погачата, благодаря от все сърце и на прекрасните родители. Скъпи приятели, татковците не ги карахме абсолютно нищо да правят в този момент. Те бяха за опора на своите съпруги, но съм убеден, че те са най-щастливите мъже в днешния ден. Нека отново си ги аплодираме силно за татковците. Да,
дами и господа, сега младоженците ще пият шампанско. За тази цел нашите любезни домакини са се погрижили за наздравицата. Заповядайте по една чашка, скъпо младо семейство. Така да се каже, символична наздравица между вас четиримата. И при тази наздравица традицията е такава, че се пие екс. Защото колкото капки останат във вашите чаши, толкова семейни проблеми ще имате. Така че няма да му мислите. Ръката напред, главата назад и до дъно. На здраве, честит празник! До дъно! Обърнете чашите надолу, нищо да не остане в тях, точно така. И понеже куме съм малко далече от тебе, ще те попитам в този момент. Как е виното на вкус? Всички да чуят! Как е? 6! Как е на вкус така? Горе, сладко, горчи! Дами и господа, кума каза горчиво! Всички! Горчиво! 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 Страхотни, невероятни. Скъпо младо семейство, няма да ви задържам повече прави, както и комовете и всички гости на сватбата. Но преди да ви поканим на официалната маса, искам да помоля булката. Има едно менче пред вас, в което има вода, за да ви върви по вода. Има и две цвечета, бяло и червено. А ще те помоля да държиш мъжа си за ръката за всеки случай. И силно ретни менчето. Тези цветя символизират какво ще бъде първото ви детенце. Бялото е за момче, червеното за момиче. Силно го рети, не се обърна. Още силно, има вода вътре. По-силно напред, а така. И сега, в този момент, я да видим, аз ще си позволя в този момент да отида малко по-напред, да погледна кое цветенце се е показало. И трябва малко по-силен шут, така да се каже, защото вътре има вода и залепва. Силно напред се рита. Още един път. И двете паднаха! Ама натам е трябвало явно да се ритне менчето. И червеното и бялото явно се очертава. Близнаци, дай Боже, пожелавам го це сърце. Дами и господа, нека под аплодисментите си поканиме младото семейство на тяхната официална маса. Добре дошли на празника. Силни аплодисменти за младоженците.